Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме една мишка на дъки. Да, точно така, дъки, които правят клавиатури, също така правят и мишки. От клавиатурите до сега сме много доволни, имат много различни видове на тях, но мишките им не са чак толкова богати като каталог. Затова ще разгледаме днес дъки и Не само, че ще разгледаме тази мишка, но също ще раздадем в края на видеото. Така че останете до края, за да видите как да се включите в гивалея на тази геймърска мишка, която има много готини функции. Нека направо да отиваме към. unboxing на мишката е доста в тон с дъки дизайна. А, и между другото, използвате промокод две на сайта на Desktop BG. Това трябваше да го кажа. Да продължим сега с анбоксинга, където вътре ще видим, освен на нашата мишка, имаме резервни крачета, които тук са два чифта резервни крачета. Имаме малък размер и също така голям размер. Върху мишката, вече има един чифт, естествено, който е с малкия размер. Така че ако искате след време, можете да си сложите големия или веднага да го сложите. И въпреки това да имате и още едни резервни крачета, които да използвате след а, година две, когато прецените, когато смятате, че кръчетата са малко по-изтъркани, имаме и книжки с инструкции. Да погледам Дъки Федера сега малко по-отблизо, като на първ поглед изглежда като Razer Viper, малко като Zali FK мишките, но имаме някои ключови разлики, като започнем първо от това, че имаме интересен Honeycomb дизайн, който се намира само от двете страни на мишката, така че малко тегло да се спести от нея. Колко са спестили с толкова малко продупчване по корпуса, не мога да ви кажа, но мишката тежи 65 грама, което е доста добре. От дясната страна имаме по два допълнителни бутона. Това е защото имаме симетричен амбидекстър дизайн. Тази мишка е супер и за левичари. И като погледнем цената в момента на сайта от само 79 лева, мога да кажа, че това е една от най-изгодните мишки, които един левичар може да си купи за гейминг, защото дъки са сложили много хубави благинки вътре в нея. само малко ще поговорим и за сензора, където а, не са направили абсолютно никакви компромиси. Отгоре нямаме никакви бутони, естествено, нали? освен скрола. Отдолу обаче имаме бутон за полинг бутон за то в дистанцията, както и такъв за DPI. И когато ги видим тези три неща в комбинация, се досещаме, че няма да имаме софтуер. И тук нямаме софтуер, в сайта на Дъки имаме firmware upgrade, който може да си го изтеглите, но това не е софтуер, всичко е вградено вътре в мишката. И в книжките с инструкции, тук в котията няма нищо, кое знае какво, освен един QR код, който можете да сканирате. Има много базови нали, настройки на мишката, но сканирайте QR кода или просто влезте в сайта на Дъки, намерете мишката в специфика user юзер и след като го изтеглите и отворите PDF, вътре ще намерите абсолютно всички функции на Федера. Не се притеснявайте, най-отгоре има неща на джигитайски, но като скронете малко по-надолу има и на английски неща. Имате абсолютно всичко нужно, за да използвате тази мишка, от настройки за DPI-а до настройки за RGB-то, байндване на бутоните, смяна между режим за лява и дясна ръка, включване на бутоните и от ляво и от дясно, ако искате да ги използвате, можете да изключите тези от дясно, за да не ви пречат. Като цяло, доста а, интересни функции са включили тук. RGB-то е една от интересните функции, между другото. Това може би ще ви изненада, защото обикновено, когато имаме софтуер, е по-лесно да настройваме RGB-то, със сигурност, особено ако е сложно, колкото тук на тази мишка, защото имаме една подсветка на И Имаме и една подсветка с дъки логото, което когато мишката не е включена, когато не свети RGB-то, не се вижда въобще, че има дъки лого там, но в момента, в който я е включите в компютър и започнете да разсъкват RGB-то, ще видите, че имаме дъки логото. Патицата, тя е с 3 RGB зони, които можете да си настройвате от мишката използвайки комбинациите в инструкциите. Перото на потока отзад можете да го настройвате, главата му, както и човката в различни цветове. Това е а, доста готино и имате няколко различни RGB ефекта, от които лесно можете да сменяте. Нещо, което ми направи впечатление като минус, че, че има цветове, но не са чак толкова много. Ако само избирате нали, индивидуалните цветове на мишката, как тя да се осветява, например, аквасиниото липсва. Ако това е ефект, който вие търсите с дъки федера, няма да намерите синьо като индивидуален цвят. Иначе RGB ефектите светят доста готино и мога да кажа, това е едно от най-приятните RGB-та, които до сега съм виждал. Просто това, че то се настройва от мишката до някъде е и минус. Друго нещо, което аз забелязах в книжката с инструкции, което иначе нямаше да ми направи впечатление, е, че кабела, когато излиза от мишката, е под наклон от 7,91 градуса нагоре. Тоест кабела е леко издигнат, за да може да не се докосва директно върху маус пада ви и да работи някакси като вградено маус бънджи в мишката. И мога да кажа, че това работи много добре, усеща се много добре тази мишка, въпреки че е с кабел, той е паракорд тип кабел плетен и с този наклон нагоре, когато излиза от мишката кабел не се докосва, веднага до мал спада и наистина движението е много плавно и много приятно. От сега нататък вече ще гледам дали кабел е наклонен нагоре и даже това ми дава идеи за следващото видео, което да направим, да видим дали на обикновена мишка с кабел можем да го лайфхакнем, така че той да се вдигне леко нагоре и без да използваме маус бънджи и да имаме а, така, доста по-малко съпротивление от кабела. Федера използва хуано свичовете, които от моят опит, от това, което аз съм тествал, докато пробвам тази мишка, а, се представят доста добре, не съм имал проблеми с дълго кликване или с мис кликване, наистина се усещат а, доста стабилно и мога да кажа, че са конкурентни на най-добрите механични свичове, които в момента ги има на пазара. Друго нещо, за което искам така малко повече да влезем в детайли е формата на тази мишка, защото казах, че доста наподобява формата на други две мишки, но също е различна, на когато я използвате, защото тук гърбицата не е въобще изявена. Тук гърбицата се намира по средата на мишката и вие усещате като една доста плоска мишка. Това за хората, които използват кол грип, за хората, които използват фингъртип, би било супер. Би било наистина уникално. Мишката се усеща супер, но ако искате да играете в палм грип, по-пътно хващате мишката, ръката ви трябва да бъде по-малка, измерете си ръката, може би под. 18 см, по-скоро за тинейджери, за момичета, такъв тип размер ръце, но ако имате по-голяма ръка, ще трябва да използвате в Call Grip или в Finger което е наистина доста комфортно с тази мишка. И от нещо, което може би ще ви направи впечатление, че естествено от дясната страна има бутони, които не са направени така, че да се махат, не са на магнит. Естествено може да ги изключите, но ако кликането ви дразни, може би няма да ви се хареса това, да ги кликате без искате докато държите мишката, особено в тип, ако я е държите, може би ще кликате десните бутони, но отново казвам, те могат да се изключат, могат и пък ако не ги натискате въобще да си ги включите и си ги използвате като допълнителен байнд, това, че мишката може да се смени от лява ръка на дясна ръка е наистина уникално и не само, че ви сменя а, страничните бутони, изключва ви тези от ляво и ви включва тези от ясно, но също така разменя и функцията на левия и десния бутон на мишката, десния ви става ляв, а левия става десен. Маса на теглото също е много добре разпределен и тези 65 грама се усещат уникално с Дъки Федера. Да, казах, че има по-леки мишки, но 65 грама наистина е много стабилно. 65 грама е по-леко от Viper Ultimate, по-леко от много други супер премиум, супер скъпи мишки и на тази цена от 79 лева това е една от най-добрите мишки за левичари, защото да, те са много малък процент от потребителите, със сигурност е така, но аз изпомням, когато започнах да игра на компютър, играх с лява ръка. Дълги години Играх с лява ръка и ми беше много трудно да си намеря мишка, която да бъде подходяща, защото обикновено дори мишките са с симетричен дизайн. Те имат бутони, допълнителни от лявата си страна. Където ще ви бъде неудобно да ги натискате, ако сте с лява ръка, даже ще ги натискате без искате. Също, нали, когато хванете с дясна ръка, имате бутони от дясно. Просто за някои хора не е много приятно. Трябва да имате бутони от ляво, които да са ви удобни. И тази мишка ви го дава това нещо на цената от 79 лява в момента на сайта, заедно с 33,89 цензура, който е много добър е супер дори за най-високо ниво гейминг. А, това ниско тегло е добре балансирано. Наистина, Дъки Федера има много плюсове, най-вече за хора, които използват лява ръка, защото като а, пазар в момента нещата са а, много наситени. Има много мишки на, на тази цена от 60-70-80 лева. Има други мишки, които дори да не са с 33-89, пак имат много добри сензори. Могат със сигурност да се конкурират с Дъки Федера, но според мен чисто за левичари това е един от най-добрите избори, които можете да направите, ако не искате да си купувате а, Sniper Ultimate или а, старото G Pro на Logitech, макар че там има други плюсове, например при G Pro, че можете да свалите бутоните от едната страна и въобще да ги няма, но все пак аз съм доста доволен и се радвам, че има подобен продукт на пазара, който е доста достъпен и а, левичарите могат да се възползват в момента от а, тази мишка и наистина да имат нещо удобно, което да не бъде чак толкова скъпо. Линко долу в описанието ще оставим за Ducky Feather. Не забравяйте да използвате промокод Venom в сайта на Desktop .bg и не само в Smartphone и Laptop така. И сега как да се включите в giveaway, защото казах в началото че ще раздадем тази мишка, просто напишете долу в коментарите участвам, абонирайте се за канала и натиснете камбанката и ще изтеглим победителите. Всъщност за всички giveaway ще а, споменаваме победителите в YouTube Shorts или в а, TikTok, може би по-скоро в а, YouTube Shorts. А, знам че доста хора питаха за геймърския стол на Кугар, който раздаваме. Все още не сме изтеглили победите, така че имате време да се включите и в а, раздаването за геймърския стол на Кугар. Просто това ви оказвам информативно да знаете защото много хора питат долу в коментарите кога ще теглите а кога ще теглите Giveaway-а. Ще го обявим това нещо в един YouTube шорт, за да кажем кой е спечелил, кога сме изтегли Giveaway-а и така нататък. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, последвайте ни във всички социални мрежи и напишете долу в коментарите вие какво мислите за Дъки Федер. Искам левичарите, знам, че може би няма да ни гледат левичарите, са наистина много малко. Надявам се все пак да има такива, които да гледат, да напишат техния опит с геймърските мишки, които до сега са пробвали и да кажат ако вече са си взели Дъки защото е доста добра оферта, може би тези от вас, които са по-навътре в нещата, знаят за какво става въпрос. А, да напишат долу в коментарите какво мислят за Дъки Федера. Това ще бъде всичко от мен. Чао и до следващия път.